Добър ден, мили брати и сестри! Добре ще дошли във Лютиния дом. Сега нека намерим песен 12. Позвучи на Харон да запеем. Да си 8-ма песен. Татко наш, слави и чест и поклон пред Теб. Благодарим Ти, Господи, че Ти си жив и ние вярваме в Теб. Благодарим Ти, Господи, че Ти се грижи за нас, грешният народ. Благодарим Ти, Господи, че църквата е пълна да чуя Твоето Слово. Молим Те, Господи, да благословиш брата, който си избрал тази сутрин да ни говори. Говори триче с Него, Господи, дай Му свободни мисли, излез Святия Дух върху Него, за да може да чуеме думи за вечен живот. Слави и чест и поклон пред Теб, Господи. Амин. Нека седнем. Сега ще чуем една хорова песен.
футболисти. Сега имаме гост, който се казва Вецислав Панайотов, служител, председател на Съюзния съвет. По повече информация той ще ви се представи. Заповядай. Скъпи брати и сестри, мили приятели, много се радвам, че тази събота можем да бъдем заедно. Песента беше много хубаво, благодарение на хористите. Колко добро е за братя да бъдат единодушни. И независимо на какъв език се пее тази песен, защото ми казаха, че била изпятана на три езика песента, това изречение е много важно. За всеки християнин много е важно, за всеки адвентист. Защото независимо откъде идваме и кои сме, когато се съберем на Божието присъствие, ние какви сме? Ние ставаме едно, ние сме Божии деца. Ние сме част от едно голямо Божие семейство. И аз се радвам, че тази събота можем да бъдем заедно. Миналата събота бях в малката църква в град Костенец. Оттам имате специални поздрави. Така че радвам се, че можем днес да се покланем на Бог. Благодарение на Бог и за хубавото време, което имахме през ноември месец. Предполагам, че не сме пускали климатиците, не сме палили печките толкова много, защото времето беше хубаво, но време вече малко да се развали. Да. Както казват някои, циганско лято, да, хубаво е да има слънце, наистина е прекрасна природа. Бог да ни благослови наистина да има една хубава зима, защото това, което Бог дава, Той го дава. И Той го дава с някаква мисъл. Той знае защо го дава. Знаете, че църквата на адвентисти от седмия ден е известна с особеното внимание, което обръщаме на библейските пророчества, така ли? Ние наблюдаваме нашия свят, познавайки Библията, тълкуваме нещата, които се случват около нас. Дълбоко в нашото ДНК, в нашата структура е заложена идеята, че Бог идва скоро и че в Библията е пророкувано това скорошно идване на Исус Христос. Няма да говоря на тази тема специфично, може би в края малко, но предполагам, че знаете, тази година се навършват 100 години от смъртта на Елън Уайт. Тя почива 1900, родена е 1827 година и умира 1915 година. 100 години от нейната смърт. Това е една жена, която Бог използва по един специален начин, говорейки чрез нея, съветвайки хората, съветвайки църквата, изпращайки пророчества към хората, които и до ден днешен имат своята валидност и актуалност. Един Божий пророк. И когато говорим за нея, трябва да кажем, че Бог използва Елена Уайт по специфичен и особен начин, но Бог използва не само нея, Той използва и адвентната църква по един специален начин. Защото аз вярвам, че ние сме народ на едно специално пророческо служение, да го нарече. Бог ни е призовал като църква да проповядваме Евангелието по начин, който е специфичен в християнския свят, наблягайки на скорошното идване на Исус Христос. Ние сме призовани да бъдем също пророци. Говорим като адвентисти за тройна ангелска вест и тя е записана в Откровение. Книгата Откровение, 14 глава. Защото в тази тройна ангелска вест се съдържа веста към настоящия свят. Веста за това, че Бог е създал света и че Той го спасява от една страна, но и за това, че Бог ще съди този свят. И живеем в едно такова тържествено време. Когато говорим за адвентната църква, трябва да кажем, че има 4 основни разбирания, 4 основни вярвания на нашата църква, които изграждат нейната идентичност. Наред с общохристиянските ценности, които са били известни преди 150 години, когато тръгва това движение, вярата в Исус Христос, идеята за спасението чрез Христовата кръв и така нататък, адвентната църква се формира около 4 ключови учения. Първото това е идеята за буквалното и видимото пришествие на Исус Христос преди 1000 години. Ние вярваме въз основа на тълкуване на Библията, че Исус Христос ще дойде скоро, преди 1000 години, и това ще бъде едно буквално и видимо събитие. Всъщност, Уилям Милер започва да проповядва тази истина, преоткрива я в Библията през 1818 година, че Исус Христос идва скоро. Това е първото ключово учение. Второто ключово учение е въпроса за почивния ден. Ние като адвентисти, изследвайки Библията, стигаме до извода, че седмия ден е събот, а не неделя. Всъщност, още преди нас, баптистите от седмия ден, са открили това нещо в писанията. И още през 1650 година, далеч преди да се появи адвентната църква, една група от баптисти от седмия ден, вярват и почиват в събот.
Джозеф Бейтс е този, който свързва това учение от баптистите и го прехвърля в средата на адвентизма. И всъщност това е второто ключово разбиране. Идеята за пришествието и идеята за почивния ден. И тези две неща са вградени в нашето име. Ние се наричаме адвентисти, хора, които очакват скорошното идване на Исус Христос, от седмия ден. Пришествие и събота в нашето име. Третото ключово учение, това е учението за условното безсмъртие. Ние вярваме пак въз основа на Библията, че само Бог е безсмъртен. Човек е условно безсмъртен, само когато Бог му даде такова безсмъртие. В този смисъл няма някаква част от нас, която да живее вечно. Има християни, които вярват, че душата, тя е предвечна и тя съществува вечно. Не, Библията не казва такова нещо. Човек умира. И това учение всъщност започва още 1846 година, още от 41 година всъщност да се проповядва сред милериците и по-късно бива възприето и от адвентисти от седмия ден. И четвъртия стълб на адвентизма, това е идеята за двоетапното служение на Исус Христос в светилището. Исус Христос служи в светилището, а от 1844 година той има една по-специфична функция, именно започва съдът на небето. Тези четири учения, идеята за пришествието, за почивния ден, състоянието на мъртвите и светилището, образуват, така да се каже, сърцевината на адвентната теология. И свързващата рамка е тройната ангелска вест от Откровение, 14 глава. Скъпи братя и сестри, искам не да се запитаме, готови ли сме като народ на истината да проповядваме тези учения в нашия свят? Готови ли сме да бъдем един народ на пророческо служение? Интересно е, че в Библията, и в Стария Завет, и в Новия Завет, имаме много пророци, които Бог използва. Хора, които Бог е призовал за специално служение. Един от тези пророци, макар че ние, когато говорим за Моисей, по-рядко казваме, че е пророк, но Бог го нарича пророк. Един от тези пророци е Моисей. И вижте какво казва той в числа 11 глава и там в 29 стих. Моисей казва: завиждаш ли за мене, дано целият Господен народ бъдат пророци, за да сложи Господ духа си на тях. Има ни хора, които се появяват и започнат да пророкуват, други им завиждат, отиват при Моисей и им казват: абе, тези хора пророкуват. И тогава Моисей им казва: вижте, аз съм пророк, ама аз се моля, ако може, целият народ да може да пророкува. Разбирате ли? Божието желание не е да има 1, 2, 3, 5 или 10 пророци в историята. Или 100 пророци в историята. Божието желание е всички ние да бъдем пророци. Изследвайки библиите си, познавайки библиите си и оставайки се Бог да ни използва. Като народ на пророческо служение. В Откровение 19 глава 10 стих се казва, че духът на пророчеството, спомните ли с какво е? Духът на пророчеството е какво? Да свидетелстваме за Исус Христос. Значи, този пророчески дух, който са го имали пророци, какво е на първо място? Способността ни да говорим за Исус Христос. За това кой е Исус Христос, какво е направил за нас и кога е идвал отново. И който прави това нещо с Божия помощ, Бог го използва наистина по един специален начин. И не напразно и в 1 Коринтияни 14 глава, 1 стих, апостол Павел, когато говори за говоренето на езици и за духовните дарби, той казва: купнете за духовните дарби, особено за коя дарба? Не за дарбата говорене на езици, не за дарбата на нещо друго. Купнете за духовните дарби, особено за дарбата на пророкуването. Много важна дарба. И Павел набляга на това нещо. Скъпи брати и сестри, ние сме с вас днес събрани тук като адвентисти от седмия ден, защото Бог ни е призовал като Негов народ да бъде народ на пророческо служение. Искам през този час да се запитаме в какво се състои това пророческо служение днес. Знаете, понякога говорим за настоящата истина. Коя е всъщност настоящата истина? Какво представлява настоящата истина? Искам да погледнем тази сутрин върху три измерения на пророческото служение. Три измерения, в които Бог иска ние да се включим, за да бъдем един вид пророци. Там, където Той ни изпраща. Първото е да го нареча личното или духовното измерение.
на това пророческо служение. Това духовно измерение започва откъде? Къде най-силно виждаме духовността? В книгите ли я виждаме или в сградите я виждаме духовността? Къде се вижда духовността най-силно? Тя се вижда в моя живот. Тя се вижда в живота. Тя се вижда в морала, който имам. Нали, когато кажем, той е много духовен човек. Какво имаме предвид? Духовен е, защото много говори за Бог или защото е морален човек? Може би и двете. Защото има опасност понякога да бъдем много духовни на, как да кажа, словесно, а да не бъдем толкова духовни на практика, живота на улицата и така нататък. Не мога да бъда християнин, преживял Божията благодат и да остана същия човек, така ли? Какъв смисъл има от християнството, ако аз остана същия човек, просто казвам, че вярвам в Бог. Божията благодат трябва да започне да ме променя. Да започне да променя моите навици, да започне да променя моя морал, начина по който живея. Искам да ви обърна внимание на едни текстове в книгата на пророк Михей. Ако отворим Библията си на Михей 6 глава, е интересно, там се казва, говори се за това как да служим. В 6 стих се задава въпроса, с какво да дойда пред Господа и да се поклонят пред Всевишния Бог. Да дойде ли пред Него с всеизгаряния, с едногодишни телета? Значи пророка пита, как да служа на Бога? Как да изразявам моята духовност? Да го правя чрез жертви или как да го правя? Знаете какво му отговаря Бог? В 8 стих. Той ти е показал, човече, какво е доброто, знаете го текста. И какво иска Господ от теб? Не ли да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог? Какво значи добро? Какво значи духовен живот? Смирение, казва Бог, правда и милост. Не са ли това морални категории? И ако погледнем малко по-внимателно в текста, няколко стиха по-надолу, Бог обяснява какво има предвид с правда, с милост и с смирение. Знаете ли какво е? 11 и 12 стихове. Да оправдае ли града, където има неточни везни и кисия с измамливи грамове? Защото богатащите му са пълни с насилие, жителите му лъжат и езикът в устата им е измамлив. Затова и аз, като те поразих с люта рана, ще ти запустя поради греховете ти. И така нататък продължава надолу. Когато Бог говори за правда, за милост и за смирение, за духовност, той какво има предвид? Да не лъжем, да не крадем, да не ограбваме хората, да не ги насилваме. Какво означава да бъда духовен човек? Какво означава да бъда християнин? Какво означава да служа като пророк пред Бога? На първо място, да бъда променен от Божията сила, духовното измерение. Да бъда духовен човек, който в същото време е морален човек. Къде най-силно се усеща тази духовност, тази моралност? Дали се усеща тук на църква? Как мислите? Може би. Ама някакси на църква е по-лесно, защото в петък се приготвям, слагам се вратовръзката, най-хубавите дрехи, понагласам се, пооправям се и отивам на църква, нали? Закачвам се с два кламера усмивката и ставам щастлив човек. Идвам тук, поздравявам с всеки половин час, един час, час, половина, два часа, все ще се стегна. Каквото да ми е вътре. Аз съм радостен християнин тук на църква, нали? Не е проблем. Така ли? Като дойде Господ на вечеря, с пет човека не се разбирам в тази църква, но един ще го избира и ще отиде и ще си измия краката с него. В крайна сметка, има християнски етикет. Няма да се излагаме пред хората. После като мине Господната вечер, пак може да се кара на улица с него. Къде най-силно се усеща морала и духовността? Не тук на църква. Да, тук на църква някакъв път може да си кажем нещо. Но ние се стягаме. Обаче, като се прибира вкъщи, попитайте децата ми и жена ми, духовен ли съм, морален ли съм. Те ще ви кажат най-много. Идете там, където работя и попитайте колегите ми. Питайте съседите ми. Тогава ще разберете какъв човек съм аз. Защото там падат бариерите. Ти не можеш цял живот да се стягаш, както се стягаш на църква и си представяш по някакъв начин. Когато говорим за духовност и моралност, това не е това, което говорим, това не е начинът, по който изглеждаме в събота, а това е такива, каквито сме там, където Бог ни е поставил. Сред хората. Там се усеща и се вижда, в крайна сметка, какво представляваме, какъв човек съм.
Така че, скъпи приятели, пророческото служение започва първо от мен. Бог желая да промени инструмента, който иска да използва, за да бъде този инструмент способен и годен за работа. И когато това стане, тогава наистина хората навън могат да усетят моя пример и да бъдат заразени от моя пример и от начина на живот. Това, което брат Джоро спомена за брат Валю, това, което му е казал. Той е усетил всъщност нещо силно в едно спокойствие, което е ненормално, неестествено, сякаш по-човешки. Но това е резултат от Божието действие. Брат Валю не е направил нещо специално, не е проповядвал на някого. Той е просто изразил това, което е. И това спокойствие вече е една проповед. Една много силна проповед. И така е в живота ни. Защото ако говоря хубави неща и проповядвам и изнасям библейски часове, а всъщност живота ми не отговаря на това, което говоря, трябва да ви кажа, че хората усещат подсъзнателно разликата между думи и дела, и това може да бъде една голяма пречка те да стигнат и да бъдат при Бог. Преди време, това пак и по времето на комунизма, спомням си в църквата, в която израснах, имаше един човек, който работи в един завод и много често разказваше опитности от завода. Как го преследвали за събота и така нататък. И все едни такива опитности минаха години и се оказа всъщност, защото някои наши хора се запознаха с хора от завода, в който той е работил, че той на работа се бил човек, който е тормозил останалите. Била една проблемна личност. И ние не се очудихме тогава, че никой от този завод не дойде на църква. Защото едно е да твърдиш и да устояваш почивния ден, хубаво. Друго е какъв човек си. Това какви сме е най-силната проповед. Най-завладяващата проповед. Защото църквата не е само място, на което се събират хора, които изповядват едни и същи разбирания, едни и същи доктрини или ценности. Църквата е това, което съм аз. Църквата е това, което си ти. И когато се събереме тук, крайна сметка църквата е това, което сме ние. И няма защо понякога да се очудваме, защо църквата не върви, примерно, или пък имаме някакви конфликти. Ами не е виновен Сатана за тези конфликти. Да, той си носи своята вина. Ние сме тези, които носим себе си тук. И ако носим доброта и един променен характер, естествено, че и атмосферата ще бъде добра. И когато излезем на улицата, хората ще го видят това нещо и ще кажат, да, адвентистите са по-различни. Не само защото говорят неща, които са интересни от Библията, но те са различни, защото ги виждаме, че абе, по-добри са. Живота им е различен. И аз искам да бъда такъв. И тогава вече ученията стават по-лесни за възприемане. Защото човек има мотив да стане по-добър. Видял нещо по-различно. Така че първото измерение на пророческото служение е свързано с мен самия. Бог иска да бъда християнин. Да бъда духовен човек, да бъда морален човек. И когато това е факт в живота ми, това вече е една своеобразна и много силна, най-силната проповед. Второто измерение е свързано вече, второто и третото измерение е свързано с нашето отношение, към хората навън. Първо, нека се запитаме как се отнасяме към хората около нас. И аз искам да ви очертая два пътя. Както се отнася Исус Христос. Ако отворим притчи 14 глава, искам да прочетем заедно стих 31. Притчи 14 глава, стих 31. Там се казва, Соломон казва, който угнетява бедния, нанася укор на Създателя, а който е милостив към бедните, показва почит към него. Соломон казва, ако искаш да почиташ Бог, какво да правиш? Отнасяй се добре към този, който страда, в случая бедния и онеправдание, този, който страда. Отнасяй се добре към хората, които имат нужда. Може би се спомняте в Матей 25 глава, където се описва картината в края на главата, картината на Божия съд, където Бог събира овцете и козите. И тогава се обръща и казва на някои хора, аз бях в затвора, аз бях гладен, аз бях жаден и вие какво? Вие им помогнахте. Вие ме спохорихте, да. И те се очудват кога. И те казват, когато направихте това на гладните, бедните и тия, които бяха в затвора, на мен сте го направили. С други думи, Исус Христос казва, пророческото служене, към което е призвана църквата, част от него е да се отнасяме добре и да помагаме на хора, които имат нужда. Дали са гладни, жадни или някакви други проблеми имат,
да помагаме на тези хора. Това е част, това е второто измерение, това е част от пророческото служене. Да помагаме в социално отношение, ако щете, на хората, които имат нужда. И Библията е пълна с примери за този тип пророческо служение. Аз ще си позволя да ви прочета само един такъв в Йов 29 глава. Знаете, Йов, който е наречен праведен, когато го налягат болестите и проблемите, идват неговите приятели да го утешават, той започва да говори за себе си и да обяснява какъв човек е бил. И вижте как той описва себе си. Йов 29 глава, от 12 стих надолу. Защото освобождавах сиромаха, който викаше, и сирачето и онзи, който нямаше помощник. Благословението от този, който беше близо до загиване, идваше за мен. И аз веселях сърцето на вдовицата. Обличах правдата и тя ми беше одежда. Моята правдивост ми беше като мантия и корона. Аз бях очи на слепия и крака на куция. Бях баща на сиромасите и следвах делото на непознатия за мене. Трошех челюстите на несправедливия и изтеглях лова от зъбите му. Чувате ли какво е правил Йов? Праведният Йов. Помагал на бедни, гладни, на вдовици и ако видял несправедливост, отивал и се намесвал, за да може да бъде възстановена правда. Скъпи брати и сестри, ние също сме призовани да правим това, което Йов е правил, да правим това, което Исус Христос правеше, когато беше тук на земята. Елена Вайт пише в Служител на Евангелието следните думи. Нашият Спасител ходеше от къща на къща, лекуваше болните, успокояваше натъжените, утешаваше огорчените, носеше мир на опечалените, той взимаше малките деца в ръцете си и ги благославяше. Утешаваше изморените майки с думи на надежда, с неизчерпаема топлота и нежност. Той посрещаше всяка форма на човешките скръб и страдания. Той работеше не за себе си, а за другите. Той бе служител на всички. Неговите храна и вода бяха да носи надежда и подкрепа на всички, с които влизаше в контакт. Така работеше Исус Христос. И се питам, имаме ли днес поле за действие в тази област? Има ли хора, които страдат? Има ли смисъл да задавам въпроса? И това не е свързано само с дадено място. По цял свят е така насякъде. Даже и богатите хора, които на пръв поглед нямат нужда от материална помощ, те пък си имат други проблеми. В една от църквите, една наша сестра взима решение и си отделя една сума от това, което получава и си казва, тази сума ще използва само за бедни хора. И всеки месец, с каквото може, нещо малко помага на тези бедни хора, като им купува продукти или нещо друго, или им дава средства. Решение, което тя взела за себе си. Не само да проповядва, но и конкретно да помага. В една друга църква имаше една жена, която и се наложиха много тежки неща в живота. Нейната дъщеря имаше дете, тя изостави детето си и това внуче, малко внуче се наложи бабата наша сестра да го гледа. А тя самата беше в тежко материално положение. И тогава църквата направи график и всяка събота един човек от църквата, едно семейство от църквата имаше ангажимент да купува продукти и да ги носи в събота. И с тези продукти жената караше една седмица. Не е много трудно, защото като семейство се падне на 2 месеца и на 3 месеца веднъж да купиш продукти. Но църквата усеща нуждата, прави организация и помага конкретно на жената. И такива примери много могат да бъдат разказвани. В други църкви съм виждал хора, които жертват от времето си и с колата си, примерно минават сутрин, взимат възрастни хора, които не могат да идват на църква и ги водят на богослужение. Това също е служене. Това също е служене. И то не е свързано, тази помощ не е свързана само с материални неща. Да отидеш, някой сподели тук на мисионалните минути, да отидеш в къщата на някой човек, да отделиш един час от времето си и да го оставиш да се изприказва този човек. Да си каже проблемите, да си каже болката, да се освободи от това нещо. Не е ли това служене? На хора изпаднали в нужда. Да се помоли за този човек. Той ще го оцени по невероятен начин. Имаме едно огромно поле и невероятни възможности да служим. Не със слово толкова, колкото с дело. Така работеше Исус Христос. Той проповядваше,
Но и какво правеше още? Лекуваше, помагаше, съветваше и така нататък. Нещата вървяха ръка за ръка. Един поет е казал, много интересна мисъл, като в стихотворна форма и си я записах, той е записал: заспах и сънувах, че животът бе радост. Събудих се и видях, че животът е служба. Започнах да действам и ето живота стана радост. Нека не се притесняваме, че когато помагаме на хората, това ще бъде нещо много тежко за нас. Напротив, тези, които са го правили, го правят, знаят, че когато работиш за другите хора, се връща по някакъв свръхестествен начин една радост, едно доволство, едно добро отношение към теб. И ти биваш също удовлетворен от това действие към тези хора. Това не го правят хора, това го прави Бог. Това го прави Бог. Така че, скъпи брати и сестри, църквата ни не трябва да се затваря само в себе си, в собствените нужди. Да, имаме и проблеми, които трябва да решаваме. Ние трябва да гледаме навън, към хората, които имат нужда, и да се включваме, за да можем да им помогнем. Защото, спомните ли си притчата за добрия самарянин? Защо Исус Христос разказа тази притча? Той беше попитан един въпрос. Спомните ли си какъв беше въпрос? Кой е моя ближен? Исус Христос, вместо да каже кой е ближен, започна да разказва една история. Какъв беше извода от историята? Кой е моя ближен? Този човек, който има нужда. Не го и познавам човека, но като го видя, че има нужда, той се превръща в мой ближен. Кой е моя близък човек? Цялата дискусия сега в политиката за сирийските бежанци е една голяма полемика. Трябва ли да ги допускаме, не трябва ли да ги допускаме? Има ли терористи между тях, няма ли терористи между тях? Да, това е една политическа дискусия, тя се тече. Какво трябва да е нашето отношение като християни към сирийските бежанци? Какво ще направят политиците, ще ги пускат, няма да ги пускат, тяхна работа. Обаче, когато среща някой човек, който има нужда, в случая някой сириец, бежанец и така нататък, какво мога да направя като християнин? Няма да го гоня. Трябва да му помогна. Защото той се превръща в мой ближен. Независимо, че е мюсюлманин, независимо, че не знам езика му, той има нужда от мен. Той има нужда от мен. Преди време слушах една опитност на един мисионер, той разказваше как преди години църквата го изпраща като мисионер в една азиатска държава. И когато отива там в населеното място, едно малко населено място, започва да живее в страховната сграда. Обаче забелязва, че хората от населеното място са доста враждебно настроени към семейството. Семейството на мисионера. Той отива с децата си, с жена си. И установява се течение на времето, че когато църквата е закупила този имот и е построила църковната сграда, на практика е заградила имота, на практика е преградила пътя, по който много от хората са отивали на работа, прекия път. И сега, заради този емот, се налага те да обикалят и доста повече да вървят. И това ги настроило много против църквата. И мисионера забелязал, че и да иска да изнася библия, че освен нещо не се получавало, хората били затворени. И той е тръгнал да обикаля, да търси хора за библейски курсове, пътувал много, събирал другите пастори, изнасял семинари и така нататък. Като минало време, така след няколко месеца, започна да усеща, че хората в населеното място започна да се отварят към него. Да бъдат по-сговорчиви. И не може да си обясни каква е причината. При положение, че нищо не бил направил за тях. По-късно разбрал. Какво се е случило, докато той обикарял из страната да изнася семинари? Един ден едно от неговите деца е решило да покани своите връстници, с които учило там в училището, от тях, за да ги учи на английски език. Искал да им помогне по някакъв начин. Довело децата, започвал да им изнася уроци по английски език. Разбира се, майките на тези деца разбрали това нещо и си казали: бе, къде ходят нашите деца? Я да отидем да проверим къде ходят нашите деца. И те се хванали и дошли в къщата на този мисионер. Там се запознали с неговата съпруга. И започнали да се връзват връзки на приятелство. Защото те осъзнали, че тези хора им помагат по някакъв начин, учихи ги на английски език. След това дошли празниците около Рождество Христово и жената на мисионера приготвила няколко сладкиша и минала при съседките да им подари по случай Рождество Христово по един сладкиш. И жените казали: абе, ние се чувстваме много засрамени. Вместо ние да ви подарим на вас като нови хора в квартала един сладкиш,
Видват и при нас, видени подаряват. И изведнъж започна да падат бариери. Те видяли, че тези мисионери не са лоши хора, не са лошо настроени, напротив, хора като всички останали. И започнали да общуват. И в това общуване, жената на пастора се превърнала в ключов фактор. Тя започна да дава съвети, да подпомага домакинствата на тези жени и така нататък. Те започнали да я обичат. И по това време някъде мисионера се усетил, че отношението на хората се променило към него. Ама не заради него, а заради действията на съпругата му и на децата му. И то какви действия не е в проповядване, а в помагане. Когато слушах тази история, си казах, истина е, факт е, че едно евангелие, без да помогнеш на хората, то няма сила. То е някакси с вързани ръце, то е само на хартия. Разбира се, не можем само, има църкви, които се занимават само с социално подпомагане и въобще не проповядват евангелието. И това не е добро. Ние трябва да се върнем към модела, който Исус Христос ни представя. Той лекуваше, помагаше и проповядваше. И двете неща вървяха ръка за ръка. И не мога да кажа, не съм си правил труда, може би трябва да го направя, да видя кое от двете е повече залегнало в Евангелията. Може би няма да установя, защото и двете ги има. И проповядването, и помагането. Скъпи брати и сестри, Бог ни е призовал първо, пророчески да служим, като обърнем внимание върху себе си и върху собствената си духовност. Защото тя е пример. Второ, Бог ни е призовал да служим пророчески, като помагаме на хората, които са в нужда. Независимо каква нужда. Това отваря врати. И третото нещо е, че Бог ни е призовал да проповядваме вербално, на думи, Троната ангелска вест, да носим Евангелието на хората. Конкретната проповед. Нека да поговорим и за нея. Какво е съдържанието на нашата проповед? Как мислите, означава ли, че като сме адвентисти, ние трябва да говорим само за второто пришествие? Със сигурност не. Като адвентисти ние вярваме, ние имаме 28 доктрини, 28 учения и вярваме във всичко, което пише Библията. И интересно е, че ние използваме едно понятие, което го имаме и от духа на пророчеството, което много хубаво обединява всичко. И това е понятието Великата борба. В това понятие Великата борба намираме създаването на света, там е грехопадението, там е кръста на Исус Христос, там е второто пришествие. В това понятие се събира всичко. И Бог ни е призвал да проповядваме цялата истина, пълната истина, като особено обръщаме внимание на това, което предстои. Обръщаме внимание на второто пришествие. Ако трябва да бъдем точни, трябва да отбележим, че в това отношение сме в пълен синхрон с Новозаветната църква. Защото Новозаветната църква е била църква, която е стъпила здраво върху надеждата, че Исус Христос идва скоро. Не напразно новозаветните християни са се поздравявали с израза Мараната, който означава Господ наш иде. Представете ли, срещаме се и не казваме благословена събота или добър ден, а казваме Господ наш иде. И човека отстреща отговаря, Господ наш иде. Толкова дълбоко е била вкоренена тази надежда в живота на християните. И Бог ни призвава като църква отново да издигнем тази надежда, за да може света да я види. Как да проповядваме веста за идващия Спасител? Искам да ви обърна внимание на три неща съвсем накратко, които да имаме предвид, когато проповядваме идеята за второто пришествие. Първо, това трябва да бъде библейско обосновано. Искам да ви запитам като адвентисти. Познаваме ли текстовете в Библията, които описва второто пришествие? Ако трябва сега да станем и да говорим някой за второто пришествие, можем ли да цитираме 3, 4, 5 текста, които говорят за пришествието? И да опишем какво казва Библията. Кога ще стане? Как ще стане? Какво ще се случи около пришествието? Трябва да познаваме библиите си, за да можем да проповядваме правилно. Има в християнския свят, и това е една тема, която е много широко разпространена. Днес по принцип в света, когато говорим, хората се интересуват какво ще е бъдещето. Нали? И ако говорим за бъдещето, може да чуете всякакви теории. Проблемът е, че тези теории ги има в християнския свят. Едни говорят за грабване, за тайно грабване, други за нещо друго. Някои пък не говорят въобще за второто пришествие. Библията е ясна, но трябва да я познаваме. И когато станем пред човека да я отворим и да му кажем, виж, прочети тук, прочети тук, прочети тук. Какво разбираш? Не ти го казвам аз, казва го писанието.
Преди години в една църква, 2012 година беше, ме хвана един наш брат и ми каза, искам да поговоря с теб. Седнахме и той започна да ми излага едно свое разбиране, че Исус Христос ще дойде в 2013 година. Слушах го и му казах, братко, аз имам друго мнение. Не само защото църквата има друго мнение, но просто не намирам потвърждение на думите в писанието. И той започна да ми обяснява в откровение колко папи били изборени и че сега и още един и за малко време и така една теория ми изкара, може би сте я чували. И му казах, това не може да бъде така. Виж другите текстове, нека да поговорим малко по-конкретно. Казва си, никой не знае деня и часа. Но той упорстваше, че Христос ще дойде 2013 година. Поспорихме доста напред и назад. И накрая му казах, виж, няма смисъл. Ние се познавахме с него. Дай да оставим нещата. Ако след една година Христос дойде, ще се извина горе на небето и ще бъда благодарен, че е станало скоро. Разделихме се, мина 2013, замина. Видях го преди време, той ми се извини, казах, няма какво да ми се извиняваш на мен. Но братко, седни и чети Библията. Седни и чети Библията. Тя е ясна, тя е пределно ясна. Познавай Библията, преди излезеш да говориш на хората, защото ще ги объркаш. И когато това не стане, те ще кажат, какъв пророк си ти? Какво ни говори, какво стана? Нищо. И твоята църква за нищо не става. Трябва да бъде много внимателно. Първо, библейски обосновано. Второ, да свързваме събитията. Знаете ли, на времето ни учиха, когато в училище ни учиха как да проповядваме, как да изнасяме проповеди. Преподавателят казваше, проповедника трябва да е човек, който в едната си ръка държи Библията, а в другата, знаете ли какво казваше той? В едната си ръка да държи Библията, в другата вестника. Библията и вестника. Защо? Защото в Библията научаваме какво Бог казва. От вестника разбираме какво става в нашия свят. И ако ние не сме способни като адвентисти да свържиме тези две действителности, няма защо да се очудваме, че хората не се интересуват от християнство. Много от християнските църкви са слаби именно за това. Защото не могат да свържат действителността с Библията. Да кажат на хората, вижте какво става, вижте какъв е отговор на Библията. Или вижте какво казва Библията, ето как се изпълнява. Ние сме призовани добре да познаваме не само библиите си, но добре да познаваме и обстановката около нас. Да виждаме как се изпълняват пророчества. Искам да ви запитам, изпълняват ли се пророчества? Аз трябва да ви призная, че преди години считах, че основният тласък за последното време и за събитие ще бъде така активността на папството. Знаете, Америка е това, което вярваме. И то е така. Обаче се оказа, че преди това да тръгне по-активно да се случва, се случиха други неща. Цялата дискусия около гей браковете, примерно в Западна Европа, в много западни страни, е изпълнение на пророчество. Както в Ноевите дни, както по времето на Содом и Гомор, нали? За това се говори. И това нещо започва да се случва пред нашите очи. И е много лесно да се види съответствие между това, което казва Библията и това, което се случва. От друга страна, в религиозния сектор видяхте посещението на папата в Съединените щати. Сега не ме разбирайте неправилно. Не казвам, че защото папата е отишъл в Съединените щати и е говорил пред Сената и утре ще дойде Христос. Не казвам това. Не знам точно кога ще дойде Христос. Но това е един детайл, може някакъв малък детайл, но това е един детайл от една верига от изпълнение на пророчествата. Не мога да ви кажа колко години има или колко време има до пришествието, но мога да ви кажа, брати и сестри, на прав път сме. Знаците сочат. Той отиде, да. Знаците сочат в тази посока. Божа работа е кога ще дойде. Но виждаме как се изпълняват неща и сме призовани да проповядваме адекватно на времето, в което живеем. И третото нещо, казахме да познаваме библиите, да познаваме действителността. Третото нещо, когато говорим за второто пришествие, е да внимаваме, да не проповядваме сензационно. Нека да проповядваме, но без сензации. Трябва да призная, че нашия свят е така изграден, че се продава това, което е скандално. Това, което е сензационно. Нали? Затова и медиите постоянно изкарват някакви неща, от някъде ги вадат, намират ги, само и само да поддържат вниманието. Има опасност и ние да правим това. В желанието си да покажем на хората, че пророчества се изпълняват и че Христос идва, има опасност да използваме данни, които не са верни. Слушало ли се такова нещо? Преди време се говореше за това, някой беше пуснал приказката, че брата на папата бил адвентист.
Пълни глупости. Нали, като се разробихме малко, се оказа, че няма нищо подобно. Измислено нещо. Така. От друга страна, даваме само примери. В интернет пространството, какво е интернет също? Колко от вас ползват интернет? Като гледам, няма какво да питам. Да, всеки е там вътре някъде вързан. Като влезете в интернет, това е едно пространство, което е нито добро, нито лошо. Това е като на площада. На площада може да срещнете хубави неща, може и лоши неща да видите, нали? Това е в интернет. Всеки качва това, което му е на сърце. Може да намерите много полезни неща, може да намерите и много вредни неща. За жалост, в християнската общност е нещо подобно. Преди време попаднах, някой беше им пратил във Фейсбук една статия за това, че археолози открили армията на фараона в Червено море. И си казах, бре, това е много интересно. Разрових се, взех да чета статията. И когато я зачетах, усетих, тя има един странен привкус. Говори за неща, не посочва нито източници, нито споменава имена на археолози, нито коя е била експедицията, нито къде е копала, нито нищо. Едно твърдение просто. И си казвам, някой твърди, на мен това ми харесва и ще се радвам, ако е така, но аз не мога да го проверя вярно или не ли е вярно. Щом като не мога да проверя, спирам. И се оказа, че това е измислено. Някой го е пуснал. Има сайтове, между другото, които измислят новини. Просто е така. Радва се да измислят новини. Сядат, създават новина и я качват. Но тя е измислена. Така че бъдете много внимателни, когато попадате на съобщения, проверявайте кой е техният източник. И ако нямат източници, не може да проверите по-хубаво, питайте пастора някой друг да се провери тази новина, преди да я ползваме. Защото може да стане така, че да я кажем някъде, след това да се окаже невярна и да се чудим как да се обясняваме на хората. Нека да бягаме от сензациите. Знаете, че Христос върши много чудеса на земята, но в Йоан се казва, в Евангелието към края на Евангелието, че въпреки тези чудеса, евреите пак не повярваха в Него. Сензацията няма да спаси хората. Нека да стоим здраво стъпили на библейското учение и да говорим само неща наистина, които се случват. И така, ние сме призовани за едно специално, да го наречем, пророческо служене като църква. Бог желава от нас да бъдем в добра връзка с Него, да живеем един наистина здрав духовен живот, защото Той е привлекателен. Бог иска да виждаме нуждите на хората и да им помагаме с каквото можем. И Бог желая да проповядваме чистото Евангелие, да проповядваме идеята за второто пришествие, че то ще бъде скоро. И аз вярвам, че Бог ще ни благослови и вас тук в Кюстендил. И се радвам много, че църквата е пълна и че сте активни и че имате мероприятия и събирания, и че ходите по къщите на хората и се молите за тях и им помагате. Продължавайте да го правите това нещо. Това очаква Бог от нас. Когато Той ще дойде, нека не му се бъркаме в работата. Той ще дойде. Що ми обещава, ще го направи. От нас се иска да бъдем на мястото си. И нека Бог да ни благослови за това. Амин. Нека първо да благодарим на нашия Бог, след това на председател на Съюза, пастор Венци Панайотов. Сега ще чуем още една хорова песен. Yeah.
С обща молитва. Боже, свят и праведни, слава да бъде на Теб и на Твоето триединство. Благодаря Ти за това, че отново се събрахме всички в Твое име, Господи Исусе. Многото моля сърце и душа, нека всеки един от нас да повярва наистина в Теб и да следва само Теб, Господи Исусе, Твоя пример. Господи Исусе, многото моля да ни изпълни с Твоя благ и мил Божествен Дух в това последно време и да не дадеш сила и мъдрост, Господи Исусе, да оставим до край. Всичко това помолих в името на Христа. Слава Ти бъде. Амин.